Здравейте и добре дошли в моето хубаво готварско предаване. Днес ще направя нещо много вкусно, дет няма с име. Така, ще ви трябва една купа с такива. Ножче, карти на Сой Луна, дъска. Малко таните ми подправки. Каримус табиримус. С други думи, лайно. Вълшебната кутия. И ето това. Точно от тези края ще трябва да изрязам. И то с нож. Да започваме. Взимате карти. Не. Взимате дъска. Такова и ножа. Така сам да го преместя. Ножа се използва само от малки деца. Забранено е за големи, опасно е. Виждате? Разрязахме го. Сега трябва да разрежем тия. Те не са нарязани. Виждате ли? И ето така почваме. От едно нарязване разрязахме всичките. И сипвате ги в купата с лайната. Разбира се, там трябва да се сипят. Взимате малко от поправки му с карипинус. С други думи, лайно с повръщато. Не трябва да добавяте всички. Виждате, тези не са разделени. Ще трябва да се разделят. Внимателно. Оп! Имаме вече карти. И започваме изтезанията. Купата. Никъде. Съжалявам. Купа. Извинете ме за малко. Ауч. 3 ластици от тези вид. Какво правя? Трябваше да ги нарежа. И трябва да са толкова тънки. По-тънки! Добре, вече са идеално тънки. И сега ще бъда много спокойна. Трябва бавно и нещо да се нарежат и трябва да са много спокойни. Разбирате ли, ма хора? Точно трябва да са така. Сега много бавно и спокойно. Ето, виждате ли? Защо не ще? Защо още не сте? Вие прекалихте. Всъщност
и спокойно го направих. Малко краски да добавим. И е готово. Най-вкусното ястие на света. Да пробвам дистанционното. Ще го излапам наведнъж. Аз мога. Извинете, просто трябваше да пия на вода. Готов съм. Колко е вкусно. Тебената обичам. Ето така се постига мир и любов. Вече нарязвам. Това беше за днес. Ако имате идеи за нови готварски рецепти, напишете на този клип отдолу коментара. Чао!